От 7 години се занимавам с овощни дръвчета. Винаги съм имал всякакви проблеми с вредители по готовите плодове. Но ползвал съм и всякакви препарати, но не съм имал какъвто и да било, кой знае какъв добър успех. Откакто ползвам Roundup, новия препарат, сега ще ви представим, станаха много по-хубави плодовете, ствола и изобщо цялото растение се забелязва, че качеството се подобрява и здравето на дървото е по-добро. Roundup просто така попива в плода и самата ябълка, тези още не са озрели, но самата ябълка става по-хубава, по-вкусна и сърцевината е добра. Нанасяте отгоре по листата с такава машинка, каквато виждате на рамото да ми виси, и с пръскалка с различния реглаж, който ви трябва. И това е, бих препоръчал на всички мои колеги, професионалисти или любители да използват Roundup, защото така ще изкарат по-добра реколта от своите овощни дръвчета. Roundup за здрави плодове. От 7 години се занимавам с овощни дръвчета. Винаги съм имал проблеми с всякакви насекоми и други инсекти. От 7 години се занимавам с овощни дръвчета. Винаги съм имал проблеми с насекоми и всякакви вредители Кое? по плодовете. Да последваме. От 7 години аз съм млад. Как да не се смея? Не знам как. От 7 години се занимавам с овощни дръвчета. Винаги съм имал проблеми с... Точно какви глупости говорим. От 7 години се занимавам с... В смисъл... Колко е високо. Как да го направя да не ми е смешно? От 7 години се занимавам с овощни дръвчета. Винаги съм имал проблеми с различни насекоми. И вредители по плодовете на дърветата. Но и съм ползвал всеки препарати, но... Успех! Но откакто ползвам Roundup, всеки вредители изчезнаха и дори ябълките станаха по-хубави. И листата са по-здрави и зелени. Ябълка. И изкара много хубава ябълка. Ползвайте и вие Roundup, за да имате успех с овощните растения. Това е. Поне се вижда, че нещо се пръска.